За първи път изобщо има такава заплаха и за първи път не се случва такова нещо. Само, че има бомбена заплаха. Да, само това е. Аз бях вътре в мола, когато казаха, че има сигнал за взривно устройство да напуснем, обаче заключиха паркингите и всичко и тогава. Те в София поне 2-3 пъти така се случиха. Никога не съзнае кога е истинското, да? Интересна истината. Нямам никакви проблеми, изобщо не е в съзнанието ми някаква страхова невроза или нещо такова. Може да се случи. Миг, така, че... Може, ние живеем в такова време, що? Може. Важното е как ще реагираме. Мисля, че няма най-добрата защитна и най-добрата сигурност, която може да има, ама все пак не се чувствам в опасност.